Вие сте с Hotspot, как се казвате, момичета? Аз съм Стояна. Аз съм Ели. Стояна и Ели са най-готините момичета, нали така? Ма какво разправяш? Това беше много добро. Сега само ми криш, той си с зимна шапка. Защото излезнах с мокра коса и трябваше и бутук. Ще намокри си шапката. Не, тя е суха. Да кажа нещо. Моля ви, снимайте и чорапите. Чорапите. Защо? Защото са дигнати. И защо какво лошо има? Не знам. Той е студено на момичето. Да. Що са ли се и се дънка? Ох, ле. Спокойно, добре. Кажете кого да поздравим днес. Значи аз искам да поздравя специално Емил Стоилков, който замина за Холандия. Там ще живее, много ми липсва и искам да се върна и да. Добре, това ти е гаджето ли? Не. Там ще живее, там е отишъл. Да. Че вече ти е бившо гадже. Не, гадже, не е бившо. Просто Добре. дълга история, просто малко филми, да. Малко филми. Да. И филми. Турски. Турски филми. Да. Добре, ти кого ще поздравиш? Нея. Нея. Какво ще й пожелаеш? Всичко най-хубаво, много здраве, щастие, любов. Любов, я пак я удари. Пак. Давайте, удари. Добре, аз не мога да ви удрям сега, защо ме удреш. Ще свалиш ли шапката? Не. Коя песен искате да чуете? Тя ще каже. На Селена Гомес, Slow Down. Харесваш ли Селена Гомес? Да. Конър Мейнард? Той ще идва в България. Да, на колко е Happy Energy Tour? Вход свободен? От свободен, напълно свободен. Максимално свободен. От колко часа е това? От колко часа е това? 12 часа. Ето 18. Сигурна. 18 часа е на битбокса. Той е на 13. Има спор. На паметник. Опитайте се да познаете и която познае има награда. Септември, град София. Чакай сега, къде беше това? Цити после. Така. Там, където беше и на концерта на Час, искам час. Батенберг. Батенберг. Ето. Знаех си. И час 8. 8, браво.